Добра среща, скъпи телевизионни приятели! Песни за душата вече започна, аз съм Миглена Хаджипенчева. За мен е чест и истинска привилегия да ви посрещна и днес в минутите на седмичното телевизионно предаване за песни в стила на старите градски. Песни за душата. Ако това е любимият ви жанр, моля, останете с мен и участниците в предаването. Защото и днес тук ще звучат едни от бисерите в този жанр. Ето и съставите, на чието изпълнение ще се радваме този път. Днес песни за душата ще започне с изпълнение на група за стари градски песни Кармелита към Народно читалище Тома Карджиев 1873, село Червена вода, община Русе. След тях ще продължим с три песни от репертуара на вокална група за шлагерни и стари градски песни Славея към Народно читалище Отец Паисий 1933, град Габрово. Днес в Песни за душата ще звучат изпълнения и на група за стари градски песни Евридика към Народно читалище Просвета 1919, град Костандово, община Ракитово. Уверихте се, надявам се, че и днес си заслужава да отделите 30 минути за песни за душата. Без да губим време, преминаваме към първите песни за днес. Те ще звучат в изпълнение на група за стари градски песни Кармелита от русенското село Червена вода с художествен ръководител Марко Марков. Ще слушаме Тази нощ е наша и Прости ми ти. Обработката на втората песен е на ръководителя на състава. Записите на точно тези песни са от сцената на ежегодно провеждания в Хисария Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Чуйте! Тази нощ е наша, ти ще бъдеш моя, знай. Но не ти забравя, че при теб съм бил сега. Аз ще ти любя до гроба, може би. И ще ти пея, как обичам те. Твоята любов,
Защото не среща любовта. Красивата жена е нежна като цвят. Остане ли сама, повярва тя, повярва тя. Красивата жена е нежна като цвят. Остане ли сама, повярва тя. След тези изпълнения на група Кармелита, сега искам да предложа на вашето внимание и песните на дамска камерна формация Славея от град Габрово. Ръководител на състава е госпожа Лиляна Илиева. Изпълненията са от конкурсната програма на таз годишното 8-мо издание на Световният шампионат по фолклор. И така, предстои да слушаме Биле разделно по текст на Маргарита Петкова и по музика на Стефан Димитров. Следващата песен е със заглавие Всеки ден, всеки час, всеки миг. Текст Петриковски, музика Мильо Басан. И още една песен със дъх на минали мечти по текст и музика на Мария Петрова. Глътка е мъка. Твоите тъмни по мене очи в моята нощ не замръкват. Твоите тъмни по мене очи в моята нощ не замръкват. Вече думите и смеха разпиляха се в тъм.
тегло не дели ме. Без тон тръгна си и ме остави,
за миг дори не се обърна ти. Аз знам, че някой ден ще се завърнеш пак при мен, с усмивка ще ми кажеш добър ден. Дали сърцето ми ще те познае, надали отдавна минало за мен си ти. Аз знам, че някой ден ще се завърнеш пак при мен, с усмивка ще ми кажеш добър ден. Дали сърцето ми ще те познае, надали отдавна минало за мен си ти. Учуден ще си тръгнеш ти от мене, учуден ще се питаш може би, дали това съм аз или е друга, щом спомена по теб не ме боли. Аз знам, че някой ден ще се завърнеш пак при мен, с усмивка ще ми кажеш добър ден. Дали сърцето ми ще те познае, надали отдавна минало за мен си ти. Аз знам, че някой ден ще се завърнеш пак при мен, с усмивка ще ми кажеш добър ден. Дали сърцето ми ще те познае, надали отдавна минало за мен си ти. Дълбока рана ти в мен остави, дълбока рана вечно да гори. За хубавите песни, дами и господа, няма насита, така че продължаваме. За мен е удоволствие днес да ви представя и групата за стари градски песни с хубавото име Евридика. Съставът е от Костандово, а негов художествен ръководител е маестро Никола Янев Чоли. И така, хайде отново да се потопим в света на старите градски песни, този път в компанията на дамите от Евридика. Стомка, то старе, се гледа с уважение. Жената, стомка, то старе.
И този път финалът на предаването е неизбежен, но поне имаме утеха, че само след седмица време ще се видим отново. Обещавам, че тогава ще разполагаме отново с 30 минути, в които да слушаме песни от любимият си музикален жанър. Този половин час, който никой не може да ни отнеме, времето, в което всички ние, ценителите на хубавите български песни, се срещаме, за да споделим предпочитанията си към старите и към новите градски шлагери. И така, довиждане до следващата седмица, приятели! Ты да ми приспиш тогда, да.